Игра на скамбалови. Като деца много обичахме да играем на топчета. Играта се състоеше в това да вкарваш топчето в предварително издълбана дупка, като изстрелваш с пръсти. Играехме върху загладена пръст на земята. Ако оцелиш топчето на противника, го печелиш за себе си, или ако го вкараш в шемката, вземаш топчета на другите играчи. По нашия край им казвахме скамбалови. Имаше много различни скамбалови. Стъклени, порцеланови, пластмасови, метални, в различни цветове. Купувахме ги по панаирите, а на някои деца родителите им донасяха от чужбина. И така, ето една приказка за топчета. В един малък слънчев двор, където прахта винаги беше идеално суха, живееше едно необикновено общество. Това бяха топчетата. Те не прекарваха времето си в кутии, а в джобовете на децата, очаквайки най-вълнуващия момент от деня, изкопаването на ямката и състезанието. Кой ще стигне пръв в ямката? Сириеца беше прекрасно стъклено топче. С тънка, оранжева и зелена шарка в средата, която приличаше на крило на екзотична птица. Като минеше слънцето през него, правеше точка, също като лупа. Колкото беше екзотичен и красив, обаче той беше и много суетен и страхлив. Беше дошъл от чужбина, от далечна страна. Пластмасовия беше най-обикновен. На вид малко евтин с кафяв цвят. Можеше да го намериш на всеки панаир, но пък беше здрав и с добро и смело сърце. Винаги готов да помогне. Лек и пъргав. Той винаги отиваше най-далеч, не потуваше в пясъка, а прилиташе над него. Беше доста отчукан от многото игри и май беше най-стар от всички. Викаха му бацата. Порцелана, макар и не е толкова красив като сириеца, беше с приливащи се бели и сини цветове. Имаше се за голям красавец и беше с много голямо самочувствие. Топозака беше целият от метал, закален и неразбиваем. Беше топче от голям лагер, което децата щупиха с камъни. Всички го беше страх от него. Гласа му беше като на мечка и винаги се смееше с цяло гърло и като цяло си беше грубиян и плашеше всички останали. Искаше се голяма сила, за да можеш да го изстреляш. Винаги беше посерен и като тупнеш на земята, имаш усещането, че става мини земетресение. Един следобед в двора се заформи голямата игра. Залогът също беше голям. Който спечели, щеше да получи най-красивото място на перваза на прозореца и всички деца щяха да искат да имат такова топче победител. Сириеца се чувстваше несигурен и неспокоен. Той беше крехък. Всеки път, когато топозака се засилваше към него, сириеца се страхуваше, че стъкленото му сърце ще се пръсне на хиляди малки парченца. Не се страхува от тежестта, прошепна му бацата. Твоята сила не е в удара, а в точността и в това как пречупваш светлината. Пръв започна порцелановия. Отскочи пъргаво и се доближи почти до ръба на ямката. Огледа се победоносно и надменно. Мислеше си, че победата му е в кърпа вързана. След него беше топозака. Макар и тромав, като цяло той се напрегна и скочи с всичка сила и удари порцелановия. Една люспа се отчупи и порцелановия с ужас отскочи далеч почти в края на игралното поле. Отупа се, огледа се и усмивката му помръкна. Вече не беше така красив със слипващото парче и шансовете им да спечели бяха много малки. Топозяка се измра грамогласно и доволно дове своята позиция до ямката. Сириеца съвсем изгуби и дума и ума, като беше видял какво се случи. Той скочи от старта, но от притеснение нито се прицели, нито се засили достатъчно. Елегантно се затъркаля по пръста и спря преди топозака. Слънчев лъч мина през стъкленото му сърце и заслепи топозака. Той присви очи и се закани. Ей, внимавай, че ти можеш да си следващия. Остана бацата. Той не се притесняваше от нищо. Беше здрав и лек. Прицели се добре, напрегна се и скочи. Удари топозака по главата. Намигна на сириеца и с пирует се приземи в средата на ямката. Успя да надскочи всички и да натрие носа на топозака. И да спечели и да вдъхне кураж на сириеца. Вечерта бацата беше на прозореца. На стълбичките
на победителите. Но той не се възгордя. Понякога не е необходимо да си тежък и силен или красив, а просто да имаш добро и смело сърце. От този ден нататък децата гледаха с друго око на обикновеното кафяво топче.